Интересът към българското Черноморие се засилва, към културния туризъм в страната също, коментират консултанти в туристически агенции от старата столица. Прави ми впечатление, че тази година основно през летния сезон се търсят най-вече така дестинации с туристическа насоченост относно културния туризъм. Може би, не знам, лятото вече избягват ли да ходят на море хората, нямам представа, но има голям интерес засилен в така опознавателните обиколки и в България. Морето си, да, търсят и море, но както винаги, Турция ни е най-така предлаганата дестинация, може би като бюджет е най-достъпна до повечето семейства и не само семейства, разбира се, и компании, и приятели. Турските курорти Анталия, Дидим, Кошада са остават предпочитани сред великотърновци за летни почивки. Напоследък туристите наблягат и на планинските курорти. Тук при нас в България така доста често получаваме запитвания за екскурзии в Родопите най-вече, когато има някое мероприятие, съответно ако могат да го съчетаят клиентите и да го посетят и същевременно да се направят така опознавателен тур. Обичат да ходят много по пещери. Съответно, нали, пак казвам, хората са различни, всеки търси различното. Вече всеки сам се преценява, някои ходят по-рано на море. Примерно юни месец или пък късното море, което е септември-октомври, по-скоро, да, в по-близки дестинации като Гърция. Пак Турция, разбира се, и септември месец доста така се търси. Да. Тази година също така и в Албания има много голям, така към Албания има голям интерес. Вече там, може би самия плашим харесва повече. Дубровник също така. Минимум 1000 лева излиза 4-дневна почивка на море за семейство с две деца, отчитат туроператори от региона. Средно, ако трябва да се спрем на вариант, да кажем, няма разлика фрапираща от миналата година. Около 1000 лева преспокойно на All Inclusive могат да си отидат едно 4-членно семейство. Пак зависи колко са големи децата, разбира се. 1000 лева, но тук в България. Но тук в България, да, и тук не можем да си позволим примерно много дълъг престой. Да кажем 4-5 нощувки ще са достатъчни, да, за да влезем в този бюджет. Във вече по-така чуждите курорти, да кажем. Пак казвам, Турция държи доста добри цени, Гърция също. Там вече според зависи от престоя и курорта, разбира се, в който са, ще посетят клиентите, може би 1200-300 лева. И нагоре. И нагоре, да, но там говориме вече с организирания транспорт, било то с самолет или с автобус и едни 7 нощувки минимум. Сред българските курорти предпочитани са Албена, Созопол и Царево.